Преди дни се проведе конкурсът «Годишни национални награди по безопасност и здраве при работа за 2022 година», организиран от Фондация Център за безопасност и здраве при работа. За 13-та поредна година конкурсът за добри практики в България показа кои са най-ангажираните компании в страната, които обръщат огромно внимание на безопасните и здравословни условия на труд. Според регламента на конкурса, предприятията бяха разделени в три категории – малки с до 50 заети лица, средни от 50 до 250 заети лица и големи с над 250 заети лица. Големите предприятия бяха в три подгрупи в зависимост от вида на икономическата дейност, която извършват. В категорията големи предприятия с над 250 заети лица първа група бяха номинирани три компании. Родничната компания край Челопеч заслужено беше удостоена с първо място в конкурса. Наградата бе връчена на инженер Александър Цанов, мениджър безопасност и здраве при работа на дружествата в България, от Лазар Лазаров, служебен заместник министър-председател по социалните политики и министър на труда и социалната политика. Цанов прие наградата с гордост и заяви, че признанието е благодарение на дългогодишния труд на всички колеги и партньори.